Курсът е организиран около създаване на архитектурно предложение за сграда и ние ще покрием всички необходими стъпки за проекта и представяне на концепцията в 7 модула. В първия модул ще научите как да започнете с Blender от самото начало. Ще научите всичко за настройките на проекта, преглед на потребителския интерфейс, ще научите как да работите с Mesh Editing, мрежи, и кои настройки са най-важно да се редактират, за да улесни нашия процес на дизайн. Във втория модул ще започнем с контекста. Ще научите как да моделирате процедурно и ще добавяме материали. В третия модул ще научите как да моделирате сградата, състояща се от подиум и офисните етажи отгоре. Двете части на проекта са моделирани по начин, който дава възможност за лесна модификация. Така че вие също ще научите как да работите в процес Non-Destructive без разрушаване. Също ще научите как да работите с модификатори в Blender за по-ефективно моделиране. В четвъртият модул ще научите как да добавяте повече подробности и как да изтегляте безплатни активи директно в Blender от множество възможни ресурси тип Add-ons. В петия модул ще научите за създаване на изображение. Първо ще научите повече за настройките на материала и камерата и след това ще научите как да използвате Eevee, което е вградено Real-Time Rendering Engine, подобно на Unreal, Unity, Lumion и Enscape. Ще създадете изображение и анимация с Eevee. Също ще научите как да работите в Cycles за създаване на красиви изображения. Cycles е също вградено и е тип Ray Tracing Engine, подобно на V-Ray и Corona, но разбира се безплатно в Blender. В шестият модул ще научите как да работите с Geometry Nodes. Geometry Nodes дава възможност на създаване на параметрични възели, които свързват различни стъпки заедно с Nodes. Подобно на Rhino, Grasshopper и Houdini, Geometry Nodes може да се използва за създаване на сложни обекти сравнително лесно. Вие ще научите как да създавате зелени зони около сградата с храсти и как да направите параметрични стени с атрактор. В седмият и финален модул ще създадете висококачествени визуализации. Ще постигнете това през научаване на най-важните настройки при създаване на изображения. След процеса на рендеринг ще научите как да направите постпроцесинг в Blender и също чрез Affinity Photo и една друга безплатна програма, подобна на Adobe Lightroom, която се казва Darktable. Курсът също съдържа файлове за всяки модул. И ако имате въпроси, винаги може да използвате платформата, попитайте и ще ви отговорим възможно най-бързо. И сега вече сме готови да започнем.